вашите футболисти и спечелената точка тук в Лудогорец? Да, като цяло съм доволен, но аз винаги съм максималист и искам повече. Когато създаваш, трябва да реализираш. Аз съм сигурен, че ще успеем да реализираме, но това, че не успяхме, и класа на тяхния вратар, и това, че тяхният отбор е доста добър, с доста добри индивидуалности. Създавахме 3-4 ситуации, мисля, че затворихме абсолютно всичко, което може да затвори, но след 70-та минута тяхният отбор така имаше едни 15-20 минути, където наистина индивидуалната им класа и това, че работят доста време заедно и с огромно самочувствие на терена, се пролича. Но съм доволен от футболистите. Вашите футболисти тази вечер изглеждаха много по-различно, отколкото в първите пролетни матчове. Как се го обяснявате, на какво се дължи? На вълшебната пръчица. Естествено, че на работа. На това, че аз, мой екип, тренерското ръководство, в частност спортния директор, постоянно, ако даже не си лягаме заедно с футболисти, говорим, защото не може след 2 или 3 неуспешни матча, всеки отбор ги има тези сервови и веднага отиваме в другата крайност. Или ако днеска бяхме победили, сега вече казвам, че сме голямата работа. Нали? Много, в България сме много така, от едната крайност с другата. Трябва много работа. Много работа, постоянство. Един отбор се изгражда доста трудно. Доста трудно. Виждате, че при нас излязоха футболисти. Лятото колко започнахме преди година и половина. Това лято колко започнахме. Продавахме футболисти. Това е живота. Футбол все пак е бизнес. Но аз се радвам, че аз, екипа и спортния директор и ръководство сме така с хладен ум и горещи сърца, а не с горещо сърце и с обратното. Колко цена е тази точка като престиж тук на стадион Лудогорец Арена или пък дава амбиция за по-добро представяне в тази първощица? Вижте, аз искам всеки мач да побеждаваме. Аз искам нашия отбор да играе, всеки мач да доминира. Знам, че трябва футболисти за това нещо. От топ ниво. Но като какво трябва да се откажем? Опитваме се да бъдем гъвкави. Надявам се, че с времето, като променим малко менталитета на клуба, с това ръководство, независимо кой е треньора, Берое ще успее да изгради един отбор, който да побеждава на всяка независимо къде играе. И ще бъде отбор, който да доминира. Добре, благодарим ви, успех. Благодаря.